имущество, познати на нас еврови банкноти. Целувка, целувка, целувка. Фуго. И това е верен отговор. Точно така, фуго. Рибата, тази отровна риба, е позната още и като риба таралеж заради външния си вид, когато се надуе и изправи шиповете по кожата си. Въпреки токсичността си, тя е считана за голям деликатес в японската кухня. Правото да приготвят такива ястия имат само лицензирани готвачи от съображения за сигурност. И така сега, Румене... Бързо. Нас. И с канелата, с чая, разбира се. Ich verstehe halt nicht, wieso. Над гореното. Те са отишли веднага на задната тераса. Детето ревеше но там по-малко пушек има. Три жени търсят път навън по стълбите. Коридорът обаче вече е пълен с пушек. Майка и две дъщери на 74, на 51 и на 46 години, доколкото си спомням. За съжаление, жените са тръгнали да се евакуират сами, без намеса на органи на пожарната аварийна безопасност и поради тази причина са се задушили от силното задимяване в коридора на сградата. Майката, тя е в Видин.